Президентът изтъкна, че сам се изненадал от речта на Вселенския патриарх. Повече от ясно е, че не беше мястото, не беше и начина, по който Вселенския патриарх да отправи тази своя давна известна на българската държавност претенция. Тези въпроси се решават по пътищата на дипломацията и в рамките на двустранните отношения на България и Гърция. Проблемът е отдавна известен на поколения български политици и дипломати, според мен и отдавна решен. Росен Плевнелиев подчерта, че връчването на държавно отличие е знак на висша дипломация. Ние няма как да очакваме какво той ще каже и какво ще изрази като претенция в неговата реч. Определено бяхме изненадани, но така или иначе той получава това отличие във връзка с негови действия и подкрепа за Българската православна църква в миналото. Президентът припомни, че имало идея част от тези реликви да бъдат заменени с костите на цар Самуил. Държавният глава присъства на церемонията за полагане на клетва от новите членове на Конституционния съд. Мариана Карагьозова-Финкова и Филип Димитров, назначени от президентската квота, Константин Пенчев, избран от парламента, и Таня Райковска, избран от Общото събрание на Върховния касационен и Върховния административен съд. Държавният глава даде висока оценка за професионализма на новите членове на съда.